Rendez-vous. Let's blow your show. Предаването се излъчва със съдействието на Дипломат. Заключено на цапеле. Ужас. И тази слоя. Днес играх. Тук, на тази сцена. За последно. Имах бенефис. Всички са отишли. А мене ме забравили. Скъпи приятели, здравейте, аз съм Стилян Димитров, водещ на Пловдиво шоу, но аз не съм важен. До мен е Ивайло Стоянов, или по-известен като Мариус Куркински. Много ми е драго. Да, здравейте. За мен е чест да съм тук и да мога да задам няколко въпроса. Преди малко гледахме представлението Юбилей. Да. Малко повече да ни кажете за това представление. Ами, аз сега просто слизам от сцената и... Това ми е, нали, костюм от спектакъл Юбилей. То се играе вече към 50 пъти. То е по пиесата Лебедова песен на Антон Павлович Чехов. От неговите така малки комедии. Може би най-кратката комедия. Тя е много свързана с мене, защото става въпрос за равносметката на един актьор, който е... заключен след своя бенефис в театъра и не може да излезе и по принуда му се налага да преживее живота си, да го преосмисли в празния театър, след като публиката си отишла. Това е, така много се припокрива с моя личен живот. Това щях да попитам дали има връзка и защо точно Юбилей. Публиката разбира това нещо. И публиката обича, когато гледа зад кулисието на актьора, как той разсъждава върху актьорската работа, върху професията си. И така, в общи линии, това е, това е пиеса за театралното изкуство. Тя е възпитаваща публиката, какво представлява театралното изкуство, докъде може да доведе един човек, който е част от него, с всичките прекрасни и не толкова прекрасни случки от живота му. Избрани са цитати от роли, които той е изпълнявал от Шекспир, така от големи произведения. Те, пак казвам, са възпитаващи публиката в това какво представлява театъра, как актьора гледа на тях, как ги прекарва през себе си, как ги представя пред публиката, какво значат за него. И тази пиеса е един малък учебник за театрално изкуство. Дори за младите хора, които не са ходили на театър, те ще получат информация за това какво представлява театралното изкуство. Че има автор, че има изпълнител, режисьор, публика, че между всички тези компоненти има, нали, някаква връзка. Да. Боже Господи, що бира! Що вино наляхта на духа си? Днес, за тоя бенефис. Защо? Цялото ми тяло вони на бъча.
устата си има една дозина и си сякаш не мога да си кажа нещо. Открити това! Пауза! Хайде, стига с тази пауза. Глупава работа. Напил се старе глупак, той сам не знае защо. Ти кръстът! Кръстът не боли! Кръстът ме цепи! Душата ми е студена и тъмно като изба. Ти си изключителен талант и като актьор, и като режисьор. Но взимаме предвид факта, че си режисьор. Малко режисьори посягат на класика, а ти почти всяка постановка твоя е класика. Чехов, Аристофан, Шекспир. Откъде намираш смелост и вдъхновение да бъркаш в класиката? И да я пречупаш през твоята призма в днешното, как да кажа, съвремие. Това не е смелост, по-скоро това е задължително. Моя учител Крикора Зарян в театъра, последното, което ми, така, една от последните срещи, които ми имахме, ми поръча да посягам само към много големи класически произведения. Неща, които са минали през проверка на времето, през много години, през векове, и че в това има голям смисъл. Така в дълбоки води да се пробваш и с много по-умни и така много по-мащабни хора от теб да си имаш работа, винаги е по-полезно. Да, човек израства. Наистина, с тях да се занимаваш, отколкото с злободневието, защото с злободневието боравят по-скоро и телевизии, и нали, тяхна, те обслужват това. Театъра има тази мисия да припомня, че човека е преди всичко душевност, информацията за тая душевност, авторите, които я коментират, предлагат информация за това, какво представлява човешката същност извън това, в което тя е поставена, нали, в това цивилизационно обкръжение, тази опаковка, която е затрупала същността на човека. Това е в класическите произведения. Този мащаб е там. Исках да те попитам, тъй като всеки актьор, който се е докоснал до текст и режисьор, той взима част от сюжета, част от героя. По някакъв начин нещо заживява и остава в него. Въпросът ми е, чувстваш ли се вече класика? Не. Аз не мога да се чувствам класика, защото имам утре пак представление. И в други ден имам представление, и с нощ имах представление. И ти си в едно живо състояние, в един процес на развитие. И човек трябва да е много самовлюбен и, нали, горд, за да каже за себе си такова нещо. Аз просто си върша работата. С образите по някакъв начин си сливам наистина и няма как да не ми оказат влияние. Старост! Старост! Колко да ги труваш, колко да се пеш, колко да се лепчеш, каквито ще роди да правиш, животът си отива. Чакай. Къде? Да се чудиш как хръкнаха тези 68 години. Хръкнаха. Отидоха си. Тъй като представлението, което играеш преди малко, което игра, е юбилей. Нали, човек, когато прави някакъв юбилей, е някакъв завършък на цикъл, било от професионален план, било от житейски план. Твоят цикъл, как
го виждаш, за да се качиш на сцената и да играеш юбилей. Защото аз така го приемам. Сякаш е твой юбилей. Искаш да кажеш нещо. Примерно, че е нова ера. Края на нещо си. Какво е точно? По-скоро е приключване така на един етап от кариерата или от пътя ми и започване на нов. Но той предстои така. До края на този сезон все още съм в тези плоскости, в тези роли, които изпълнявам. Още не съм открил така на къде ще стръгне за напред. Тоест още не знаеш какво е новото начало. Да. Но знаеш, че стария период е свършил. Да, знам, да. Искам да те върна малко леко с един-два въпроса назад. До ден днешен аз съм израснал и с твои песни. Няма как, ти си актьор и режисьор и изпълнител. Но, доколкото си спомням, твоята песен Тири Рам е първата българска песен, която покорява MTV. Не мислиш ли, че примерно като изпълнител можеше повече да покориш? Не, не мисля. И аз сега не искам да се връщам в този период на моите песни. Те са минал период за мене и театъра ме така прие повече. Така, аз те бяха като част от някакъв актьорски характер по-скоро. Нищо лошо, пак казвам, нямам към тях, но сега съм си в театъра. Може би пак ще направя някоя песен, но не съжалявам за това. Театъра ме прислони повече и така той ми е скъп много. А ще те видим ли като преподавател? Ти си човек, който трябва да казва, трябва да учи. Ето, отдеве анализираш какво е представлението, как учиш младите по един особен за начин. Това е рано още да говоря също. Има време. Не се чувстваш достатъчно? Да. Има много хора, които така, като по-млади почват, аз се чудя. Трудно ми е как така имат смелост, но всеки си знае за себе си. Аз нямам още това. Има време. Освен, примерно, добре, виждаме и какви хора управляват културата. Те опростачват по някакъв начин. Не знам, според мен такива хора като тебе трябва да са там горе. Говоря за хората, които управляват, защото това е техен избор и не искам да занимавам публиката с политика, защото тя не бива от нас актьорите да слуша оплаквания и приказки за ситуацията, защото ние актьорите трябва да я държим само в сферата на театъра и на изкуството. И никакви от нас такива скандали, защото има много по-големи страдания и много по-големи болки на хората, да кажат сега и че актьорите и те имат някакви проблеми. Не, актьорите не трябва да се оплакват. А образите на актьорите? Те ги изживяват? Още по-малко. Те... Образите, как те са образи, това е изкуство. Оставаш и образите да почнат да се оплакват. Между другото, винаги съм искал да те питам какво е общото и какво е различното между Ивайло Стоянов и Марио Скуркински. Кое е някак си? Ивайло Стоянов е кръщелното ми име. Аз знам. С него съм роден. Това ми е... С него съм кръстен. А това ми е артистичен псевдоним. Това е нищо повече. А не е ли повече от теб самия Ивайло Стоянов? Не би ли искал, примерно, да се обръщат към твоето име? Ами, така тръгна. Смисъл, станах популярен в България с този псевдоним. Близките ми се обръщат с Ивайло. И така, нормално. Тоест не чувстваш, че той е, примерно, нали, твой проект, Марио Скуркински, е повече от самия теб? Не, не чувствам. Това е, пак казвам, артистичен псевдоним. Просто име, не и някакъв друг облик. Не, не. Искаш или не искаш, времето е да репетираш вече ролята на мъртвец. Хайде да си ролята на мъртвец. Уважаемата смърт се задава, как?
Много ти благодаря, че имах възможност да ти задам няколко въпроси. А сега, моето колежка с 2-3 въпроса. Порош Чупващи, много благодаря. Благодаря. Здравейте. Да не може да си говорим на ти? Да. Моите въпроси ще бъдат малко по-женски, тъй като ме интересуват други неща. Ти си изиграл ролята дамата с кученцето и знаем, че психиката на жените е по-различна от тази на мъжете. Какво е усещаното да играеш женски образ? Аз, когато съм играл женски образи, не съм си мислил, че се превъплащавам в женски образи. Съм ги правил като от гледна точка на мъжа. По-скоро като коментар. Никога не са, и те са били винаги в така с ясното представяне, че аз не играя истински женски образ, а че го представям, че правя представата си за женски образ, как го вижда мъжа женския образ. В тази връзка в едно свое интервю казваш, че жените са ти по-близки приятели. Предпочиташ жени по-скоро за приятели, отколкото мъже. Защо така? Ами това може би е било по-отдавна. Сега вече не е така. Аз нямам такова така разделение вече на жени и мъже. Не се вглеждам в такова сексистски такива разделения, нямам. И при мъжете и при жените има и прекрасни хора, има и по-други хора. Не смея да съдя вече никого. Да, но като цяло жените ние сме по-чувствителни, някакси по-съобразителни. Да. Ами, може би е така. Жените, да, са по-съобразителни, повече са, така, повече премислят нещата, като че ли повече имат така някакви тайни, които мъжете не знаят. Мъжете са така по-спонтанни, по-се впускат някакси в живота и така от това си патят, докато жените са по-хитри. А ти как си? Ти впускаш ли се в живота по принцип? Да, професията ми го изисква, сцената го изисква това нещо. Това е един скок в пространството, сценичното. Но в живота съм така по-предпазлив. Не съм екстремен така. Не обичам такива пътувания, такива неща не ме занимават. То може би едното е за сметка на другото. Ами да, сцената ми е достатъчна и комуникацията с хората. Казваш, че Мерлин Монро ти е любимата актриса. И на мен беше много интересно, защо точно тя, като има и много други изявени актриси по света. По-скоро, моите любими актьори са Антони Хопкинс и Мерил Стрип. Мерлин Монро не мога да кажа, че ми е любима актриса. По-скоро ми е любима като образ, като маска, като така един създаден образ с няколко штриха, изразява много. А като актриса, не мога да кажа, че ми е любима, макар че и добра актриса. По-скоро като характерност покрива така голямо количество от същността на жените по света. И успяла една от първите жени да... толкова много жени да се отъждествят с нея, нали? Това ми харесва. Това е като Елвис, това е Марлен Дитрих, това са такива образи, маски, които с няколко штриха създават огромни характери.
А ти мислиш ли, че ти си такъв образ за българската култура? Не, не мога да кажа. Аз съм по-разнопосочен и нямам... И от това аз бих искал да съм толкова категоричен, с няколко штриха, но съжаление нямам този образ, да речем, който е както примерно в България, Тодор Колев, Парцалев. Те са с няколко штриха и веднага ги разпознаваш. Много ми е интересно за тебе. Прочетах също, че водиш по-затворен начин на живот. Не мога да кажа. Аз през младостта си бях по-бурен начин на живот. Имах сега вече така, може би с годините, да. Добре, въпросът ми е малко странен, а на купони ходиш ли? Като млад, да, до 30-35-6 годишна възраст, да, но вече съм прекратил. Защо? Не ти се ходи, смисъл нямаш такава нужда, искаш да си по-дим? Просто с възрастта не ми е интересно и професията ми не го позволява. Прощавай спокойствие. Прощавай ведър дух. Прощавайте ви полкове пернати. Ви грозни битки, дето смелостта е първа добродетел и закон. Прощавай, свиреш кон, трава звънлива, пискли свирки, гръм на барабани, блестящи знамена, и вие всички вишни, великолепни, ярки знаци на славата. Прощавайте! Отело се сбогува завинаги с вас. И друго, последния ми въпрос е, говорихме с една приятелка, че ще взимам интервю днеска и на нея беше много интересно дали с своята си работа ти можеш да се издържаш по някакъв начин. Ами да, се издържам само с моята работа. Още като съм завършил надпис, съм бил актьор на свободна практика. Живея само от това, работя само от това. Не казвам, че ми е лесно. Имам много трудни моменти, имам и хубави моменти, но съм свободен артист. Да, от това се издържам. Благодаря много на пловдивската публика. Тя е прекрасна и днеска имах едно страхотно преживяване с нея. А липсва ли ти нещо? Да, липсват ми много неща, липсват ми хора, които са си отишли. Липсват ми така и повече така вътрешни сили, но това са по-сериозни теми и те са тайни неща. Добре, сега нали, няма да бъркаме. Искам да ти пожелая още много години да ни радваш с твоите пиеси, с други участия. Благодаря ти за това интервю. Много ти се радваме. И аз ти благодаря и всичко хубаво. Човек, когато е момче, хей-хо, пълзят мъгли, играта само го влече, а пък дъждът вали-вали. Човек, когато стане мъж, хей-хо, пълзят мъгли, момата вика, мене греш, а пък дъждът вали-вали. Човек, когато хлътне враг, хей-хо, пълзят мъгли, над зърта всекъл чужди и прак, а пък дъждът вали-вали. Човек, когато стане, хей-хо, пълзят мъгли, бутилката е друга, а пък дъждът
возят магли-магли. Но нека стои да сложим край, а утре пак добре дошли. Ей, това е! Let's blow it with show. Пловдиво!